Телевизия Европа, свободна зона. Продължаваме разговора, който по традиция водим поне веднъж седмично с колегата Антон Тодоров. Просветителски, информативен разговор, с който имаме за цел да популяризираме малко известни или дори изобщо неизвестни факти за българската общественост, които имат две основни цели. Първата цел – да се разбува, не по-силно казано, да се разгромява политическото лицемерие и историческите митологии, с които ни засипваха от десетилетия. Но имаме и една втора цел и сме си го говорили многократно. Разговори, които да поставят на точните им места нямащи иначе нищо общо една с друга позиция. Например, вчера също стана дума с моя гост Георги Борисов. Руската култура няма нищо общо с руската диктатура. Гениалните руски писатели, включително и съвременни, нямат нищо общо с авторитаризма и имперските окупаторски амбиции на режима на Путин. И това може да стане ясно, когато си говорим. Когато и ние си говорим, вие ни слушате, а после вие започнете да си говорите. И за да бъде направена още една стъпка в това проясняване на познанието, сега ще си говорим за тайното проникване на ГРУ и КГБ в света. Нещо, което подменя идеята за троцкистски тип перманентна революция. Подменя се перманентната революция с перманентно, но тайно нахлуване и завземане на позиции от съветски служби. Антон Тодоров е мой гост. Добре дошли. Вижте само книгите, които са обект на негово изследване. Една много малка част от книгите. Да, това е една малка част от 7 хиляди тома, които притежаваме, които са най-голямата ми инвестиция и гордост, разбира се. Мечтая се за времето, в което това да имаш прекрасна частна библиотека ще бъде по-ценено от това да имаш купчина тенеки, пък били те и на някаква известна марка под формата на лимузина, или пък да имаш някъде къща, вила или нещо от този род. В смисъл, хората в България пропускат, че в началото бе словото по дяволите. Може би тази пренебрежителност към духовността идва и от неразбиране, че всъщност вечността е тая, която следва, и това, което човек направи в своята духовност, със своята духовност, излъчвайки я навън и, разбира се, интелектуален порив, е нещо, което остава след него. Това, което може да се прочете, съветското разузнаване в Америка, следващата проникване в страни като Австралия, после Коминтерна и Африка, забележете. След това през очите на врага. Първо, обърнете внимание, езиково разнообразие на книгите. И второ, периметъра. Ще започна с последната книга, защото тя е от един отдавна забравен полковник от ГРУ, както е написано на корицата, най-високопоставения беглец, дефектор от ГРУ. Написана е в сътрудничество с Айра Уинклър. Но Станислав Лунев, не знам колко ще се спомнят от нашите зрители, предизвика истински скандал на Запад, когато в тази книга, През очите на врага преведена, той разкри, че на поне 100 места в Съединените щати има разположени тъй наречените ядрени куфарчета, за които и веднъж се изпусна Александър Лебед, Бог да го прости. Това е тъй наречената военно-временна или предвоенно-временна ситуация, в която чрез нелегали на ГРУ, чрез изнасяне и от съветите, ерго след това от Русия, и разполагане на американска почва на подобни силно компактни, но много мощни ядрени устройства, при един начален етап на войната ще бъде буквално парализирана цялата командна система на Съединените щати. Сега знам, че някой, който е с обал мозък, ще започне да говори, бе, тия сутринта са пили нещо, на което не са гледали етикета. Нали, това не е за тях. Това, което си говорим,
да си хвърлят салфетки в челготеките, примерно, и да се занимават с това, което нещастното им съществуване позволява. Пак казвам, това е полковник от ГРУ, най-високо поставения беглец, както го наричат колегите му, бивши от ГРУ, в нови времена. Книгата е изключително интересна. Вътре има страховити разкрития за сътрудничество с световния терористичен интернационал. Днес е много лесно да говорим. На ГРУ или да, на КГБ? На ГРУ. ГРУ. Да. Говори и за службата за външно разузнаване, но той все пак е офицер от военното разузнаване. За контактите с Иран, говори с терористични групировки. Да, при него няма документи, но всъщност той сам по себе той, си той е, документ, сам свидетел. По себе си. Всеки би могъл, разбира се, да има и критично отношение, да каже това сигурно не е вярно. Но се засича от други източници. Аз пак ще спомена, че Александър Лебед, който беше председател на съвета за сигурност в средата на 90-те години, по имаше ключова, на Елцин, да. На Елцин, ключова роля в решаването на проблема Втората война в Чечня. Или първата, да, 56-та. Споразумения, да, точно така. Лебед и Масхадов ги подписват. Който след това загина при катастрофа с хеликоптер. Той говори също за такъв проблем, дори за изчезнали такива ядрени куфарчета, което предизвика изключителния, как да кажа, и скандал и притеснение на западната и разузнавателна и отбранителна общност, че не се знае къде са тия куфарчета. Аз мисля, че се знае. И така, от гледна точка на темата ни... Те всъщност са устройства, които в случай на начало на война имат способността да блокират реакцията. Не, взривяват. Те се взривяват. Това са мини ядрени устройства. Да, това не става дума за някакво радиоелектронно устройство. Както пише на заглавието на корицата, ядрени устройства с формата на куфарчета, suitcase. И поради тая причина можем да направим връзка с основната тема на тази част на предаването, проникването, ето тази, която сега в момента камерата фиксира, да, на доктора по история Позняков, това е съветското разузнаване в Америка 1941 година. В предишната седмица обърнах внимание на факта, че в тези размирни години много хора смятат, че руснаците не са имали изнесена навън политика и разузнавателна активност. Истината е точно обратната. Когато прочетете тая книга, а тя гъмжи само от архивни документи, тази на Позняков. От американски, от западни, от руски архиви, включително архиви на днешната ФСБ, на ГРУ. Може би един от най-добрите познавачи е този човек. И той показва как цялия виш естаблишмент на щатите е буквално пронизан от съветска агентура. Говори за един много интересен проект Венона, както се казва. Венона е един мащабен проект на засичане на шифър съобщенията между съветските резидентури тогава в рамките на Канада и Съединените щати и центъра в Съветския съюз. Всичко това е вкарано тук. И понеже споменах нещо, искам да го и покажа. В тази книга за пръв път се разкрива нещо, което, Бог да го прости, един наш общ приятел, Яни Милчаков, професор, дипломат, работил също с архиви, ми беше загаднал, беше ми казал: Тони, имай предвид, че един ден ще излезе, че Петър Григоров, секретаря на Тодор, на Георги Димитров, шефа на канцеларията му, след 9 септември е бил съветски агент. И ето тук на 310-та страница е написано: Григоров Пьотър Иванов, родил се в Трън, България, завършил юридически факултет, привлечен на работа към разузнавателното управление, не е ясно коя година, но със сигурност 333-та е сътрудник на нелегалната резидентура на ГРУ в Берлин, в Виена, в Прага и в Острава. Бил е на защитата на Георги Димитров в 33-та година, на Попов и Танев, след това е изгонен от страната. 36-37 сътрудник на нелегалната резидентура на ГРУ във Франция, откъдето заминава с неустановено и до момента специално задание Съединените щати, където пребивава 37-46. 46 се връща в България, където заема поста началник на канцеларията на председателя на Министерския съвет Георги Димитров, след това посланник във Виетнам и Швейцария и малко преди да го назначат на последния му пост, умира 62-а година. Тя нещо, което то не е описано, обаче
Вижте колко е интересно хрумване. Отива като нелегал. Отива в Штатите, стои до 46-та година. Той е част от нелегална резидентура. На ГРУ. На ГРУ. Връща се сега откъде Георги Димитров има толкова пряко доверие, толкова неотразимо доверие върху този човек, че да го направи началник на канцелария. Няма как да стане. Той по-скоро идва като непознато лице. Той е с, може би, дори друга самоличност или функционално много по-различен. Което не ни ли отвежда на една мисъл за много по-особена координираща роля на съветските служби при такива кадрови обвързвания, или дори, че Георги Димитров е бил с няколко степени много по-посветен в съветския шпионаж, отколкото ни е било обяснявано? Трябва да кажем нещо, което е установена истина последните години вследствие на изключително много задълбочени архивни изследвания и проучване на руски учени. Те са на светлинни години от българските. Тук трябва да им го признаем това нещо. В България всичко е застинало в някаква нега. Не знам поради каква причина, аз се опитвам и мисля, че ще раздвижа средата в тая посока, но конкретно на въпроса ви, тези, които познаваме историята на Коминтерна от 19-та година, ще си спомним, че в началото всъщност има три разузнавателни структури до 43-та, когато Коминтерна е разпуснат. Има външно-политическо разузнаване, което е тъй наречения иностранен отдел на първо на ВЧК, след това на ГПУ, главно е политически управление, после на Обединеното, НКВД, после да. На ОГПУ, след това на НКВД, НГБ, НКГБ, МБГ и накрая КГБ. Да. Това е външно-политическо разузнаване. ГРУ, което започва като регистър УПР, това е съкращението регистрационно управление на полевия щаб на Ревоен съвета, това е началото на ГРУ, е военното разузнаване. Има обаче един отдел международни връзки на Коминтерна, който е абсолютно непознат в България. В Русия има вече десетки изследвания, изцяло архивни, защото и архивите на Коминтерна бяха открити и част от тях дори са дигитализирани и могат да бъдат намерени в интернет, но личните кадрови дела на българските сътрудници на ОМС, отдел международних связей, са недостъпни в интернет, трябва да се направи проучване на място. Този отдел международна ексвязей всъщност е партийното разузнаване. И между другото, то е било много по-засекретено дори от първите две. В някаква степен симбиозата между ГРУ и отдел международна ексвязей на Коминтерна е била буквално като две служби. И много трудно може да се разбере кой на кой Господ служи. Това говоря за първите години. А кой на кой Господ служи всъщност, ако го преведем, кой на кого се подчинява ли си има да. Предвид? Кой върху кого влияе? То всъщност имало ли е система? Или просто е ставало ситуативно? По различни поводи, различни субординации. Ще кажа, че тази събота, моето предаване, темата му кореспондира с темата на Свободна зона. Той е посветено на 100 годишнината от създаването на военното, руското военно разузнаване ГРУ на 5 ноември 1918 година. И когато изследвах много подробно генезиса на тази разузнавателна структура, си дадох сметка, че един безкрайно неизвестен, напълно според мен неизвестен от неговите директори на ГРУ, началници или както искате го наречете, който е бил само 2 месеца, и се казва Дмитрий Иванович Курски, който е от декември 19-та до януари 20-та година. За тия 2 месеца това е човека, който първо успява да урегулира отношенията на ниво стратегическо разузнаване на фронтово и армейско, тактическо на ниво по-малки съединения. И забележете, по времето на Дмитрий Курски, който е шеф на ГРУ или регистрационно управление на армията тогава, се въвежда класовия характер. С въвеждането на класовия характер на военното разузнаване се разчистват резидентурите и се позволява тази симбиоза между току-що създадения година или по-малко от година преди това март месец 19-та година Коминтерн и структурите на военното разузнаване. Подсказвате за много важен въпрос. Преди класовия характер,
Руската империя и в първите година-две на създаването на Съветска Русия военно разузнаване има, няма как да няма. Но и то много добро. Така, какво става с тези кадри и апарат, които не са класово така сигурни, да кажем, класово проверени? Ами, това е наистина много интересен въпрос и ви благодаря за него, защото всъщност първият директор на регистрационното управление на армията, предшественика на Герио, се казва генерал Симеон Аралов, той е царски офицер. Първоначално, като идват болшевиките, той остава при тях, но в момента, в който вижда извращенията им първите месеци, гонките, репресиите, масовите убийства, той се дръпва и от март месец 1918 година вече не оглавява военното разузнаване. В този период, в края на 17-та година от декември и по-скоро от януари 18-та, правителството болшевишкото спира парите за външните резидентури. Част от тях започват да работят по инерция, една малка част от тях. Тази в Стокхолм, в Берн, резидентурата продължава да дава данни, но работят, пак казвам, по инерция. Няма парични постъпления. Аралов напуска военното разузнаване, отива в Академията на генералния щаб, след това се присъединява към армията на Колчак, след това отива вече в тъй наречената Далекоизточна република, която се оформя под управлението на полковник Соколовски, много пак интересен факт, и оттам отива в Китай, Япония, Париж и 32-а година умира в Прага. Това е обаче вече по направление на белите, на да. Така опозиция. Резидентурите, старите резидентури работят в някаква степен до началото на 18-та година. Добре, а какво става след това? Комунистите разгромяват ли старите резидентури в буквалния смисъл на думата? Изтъргуват ли ги с страните домакини на тези резидентури или просто ги пускат поживо, поздраво? Една голяма част от агентурния сътруднически апарат и съответните резиденти просто остават на Запад, който е успял да предвиди какво ще се случи, е скътал някакви пари и остава да живеят на Запад. Една част се връщат и биват репресирани, да, това е извън съмнение. И сега тук трябва да погледна точно при кой от председателите на военното разузнаване, шефовете, всъщност се изпращат партийни кадри. Т.е. след Дмитрий Курски започва кампания на насищане с партийни кадри, част от които идват, между другото, от Коминтерна. Така, сега ще направим паузата за новини и след това към много интересно задълбочаване, защото така наистина въпросите идват, проистичайки от разговора, и ще стигнем до много интересни за зрителите ни открития и разсъждения. Сега новини.